Facciamo vedere tutte le posizioni. Тук, e in ogni posizione, questa è la più grande, всички 6 rotazioni и съответно позициите на посрещачите и позицията на основно на посрещача на втора линия как трябва да бъде защитен в тези ситуации. Тук имаме една позиция P1 с диагонал Sì, sì, vai tu, non so. Il libero da. Deve proteggere il giocatore a sinistra che è quello di seconda linea. По този начин пред него късите топки са негова отговорност. Топките, които са къси в зона 4, са отговорност на диагонала. Както казахме, трябва да бъдат включени и диагонал, и централния блокировач. В P1 има една малка зависимост, това, което коментирахме преди с Силван, че е хубаво в P1 зона 3 да внимава да негова отговорност са топките, които са преместени към зона 2. Защото често в P1 много начални удари са насочени умишлено къси в зона 2, така че да изключат посрещача на първа линия. Затова човек, състезателят на първа линия в случая в зона 1, крайният нападател, трябва да взима топките само, които са близко до страничната линия. Тези, които са в централната зона и близо до зона 2, те са отговорност на централния блокировач. Либерото отговаря за топките, които са напред пред него и напред пред в случая състезателят в зона 5. Така че да може при един такъв къс начален удар, Никола, при един къс начален удар, да може зона 5 да тръгва винаги за пайка. Това е идеята. И su questo principio, come ha spiegato bene Miki, tutte le posizioni il libero deve proteggere il giocatore. Facciamo esempi di altre posizioni. Това е P5, по същия начин отговаря за топките напред, плюс късата топка, която е в зона 8. В P4 по същия начин, принципът е един и същ. Либерото трябва да предпазва нападателът, който е втора линия. От къс начален удар. P3, това е една ротация P3. Sì, sì, il libero va a coprire da. Il giocatore posto 1. Sì. Come avete notato, in tutte le posizioni, il libero va a togliere la battuta corta al giocatore di seconda linea, perché il servizio corto è quello che praticamente toglie dall'attacco il giocatore di seconda linea.